Как се създаде индустрия за милиарди долари от нулата? Диамантин негодежен пръстен може да бъде емоционален актив и символ на любов и отдаденост, но в финансовия смисъл на думата той всъщност изобщо не е актив и струва поне 50% по-малко, отколкото сте платили за него в момента, в който сте напуснали магазина за бижута. Всичко това се дължи на брилянтна маркетингова стратегия, проектирана и изпълнена от рекламна агенция в началото на миналия век. В продължение на няколко десетилетия рекламната агенция успя да превърне пропадащия пазар за диаманти в психологическа необходимост и всичко това по време на война и икономическа криза. И така, как да накарат повече хора да купуват диаманти по време на криза? Те трябваше да измислят начин да свържат диамантите с нещо емоционално и тъй като диамантите не струват много като стойност, те също трябваше да попречат на хората да ги препродават. Какво е емоционалното, социално ценно и вечно? Любов и брак. Планът на рекламната агенция е бил да създаде ситуация, при която почти всеки човек, който се влече в брак, се чувства принуден да се здобие с диамантен годежен пръстен. Концепцията за годежен пръстен съществува в средновековието, но никога не е била широко възприета. Преди Втората световна война само 10% от годежните пръстени са съдържали диаманти. С внимателно изпълнен маркетингова стратегия рекламната агенция укрепи традицията на годежните пръстени и трансформира общественото мнение за диамантите. Те убедиха младите мъже, че диамантите са върховен дар на любовта, а младите жени, че те са съществена част от романтичните връзки. Една международна корпорация, специализирана в добиване на диаманти и рекламна агенция създаваха търсени от нищото, като измислиха история и стойностно предложение около техния продукт, но чрез маркетинга на идеята, а не на продукта. В допълнение към явните реклами те създаваха забавно и образователно съдържание, идеи, истории, мода и тенденции, които подкрепят тяхната марка и продукт, но не се отнасят конкретно за тях. Нямаше директна продажба, нямаше марка, която да бъде запечатана в общественото съзнание. Имаше просто идея, вечната емоционална стойност около диаманта. Тяхната история беше за хора, които са дали диаманти или са получили диаманти и колко щастливи и обичани са ги накарали да се чувстват. Диамантът е вечен. Тези емблематични думи се появяват във всяка една реклама от 1948 насам. Това е слоган номер 1 на века през 1999, че диамантът, както и вашата връзка, са вечни, като същевременно обезсърчават хората да препродават някога своите диаманти, тъй като масовата препродажба би нарушила пазара и би разкрила тревожно ниската стойност на самите камъни. Измама или гениалност. От самото начало рекламната агенция създава и манипулира търсенето на диаманти, като монополизират пазара, променят социалните нагласи на американците и убеждават хората, че бракът не е завършен без диамантен пръстен. Диамантите ли са най-голямата измама в историята или това е отличен пример за